Едно. Здравейте хора, днес ще играме Майнкрафт с един гест. Кажи здравей веднага. Кои са неща? Що? Няма значение. Така. Това ли ти е? Това ако ти е мапа? Добре, слава богу не ти е мапа. Добре. Имаш честа, провери си честа. Провери си честа. Малко помощ. Искаш ли ти дам един диамантен меч? Ето ти диамантен меч! Чакай, стой тука, стой тука. Бат! Не си тъп! Аз с един хит мога в момента да те убия. Добре, с няколко хиляди хита. Чакай да видя това да не... О, това е труден. Той е труден. Това не е зомби. Дейм, той го комбува! Дейм! Дейм! Има още един. О, мага има някакъв с диамантен гир. Има един с диамантен гир. Не, аз се базикам. Ама той има Fallen Knight! Сега си ми върни меча. Чакай. Вот, чакай. Отговорът ми изчакване. Моля, останете. Добре, хора. Той не осъзнава, че още се чува. Хора, той не осъзнава, че още се чува. Да. Аре бе, че ти... Следам.